Народен представител се обажда на полицията и дава сигнал. От 2 часа чакат. От 2 часа не е дошла никаква полиция. Вътре в колите има по един човек. Абсолютно идентична ситуация. И сега... Госпожо народен представител, кои са тези сега полицаи? Това са полицаи и отиваме с тях там. По сигнала. Министерството на вътрешните работи отново отиват по сигналът на народните представители от партия Величие, където заловиха народен представител и ние в момента търсим полиция, която да дойде на улица Пеню Пенев, на там ли ги изпратиха? Ами и там от 2 часа и половина не отива никой. Има 2 коли, които са блокирани. Вътре има хора, най-вероятно но списъци вътре пари. във всяка една кола има по един човек и вътре той е с... Едно Порше? Да, едното е Порше. Не, няма, до 2 часа и половина няма. Аз се обадих в полицията, в полицейското управление, но вече 2 часа и половина няма. Там има събрани сигурно над 30 Не, аз съм души. от пресата, трябва да се отрази, защото наистина няма неадекватност. Да, въпросът е да отидем да ви ескортираме до улица Пеню Пенев, защото никой няма там от 2 часа и половина. Аз съм журналист, няма проблем. Ние сме длъжни да отразим истината. Сега, вие не знаете ни по какъв сигнал идваме тук. Не сме в този случай. Има купуване на гласове, господин, и цяла акция има. Човек, не ни снимай, не искам да ме снимаш. Дошли сме тук по Вие друг сте сигнал. публичен човек, господин, и имаме сигнал. Дават ви сигнал, има и арест публичен. Аз не желая да ме снимате, не разбирате. Няма проблем. Добре, И въпреки всичко ме снимате. затвори го. То не в момента. Здравейте, доктор Божевски. Виждам, че вие сте на терен. Какво е вашето мнение? Защо, до кога ще се купуват тези избори? Полиция ни идва, жандармерия ни идва. Виждате, в 21 век. Това ли е 2 часа държавата? и половина са подали сигнал, не идват полицаите. А заснемете колата да видите на кого е. На кого? Кажете, не вери. И вътре има човек с списъци. До кога така ще бъде тази държава? Опитват се да фалшифицират изборите. Така че дайте да видим колко пъти може да бъдем на 112, да си стигнат датика до тук да отварят колесо. Господин Михал, това ли е нашата държава? Да чакаме полицията на място? Ами аз ви го казвам, това нещо Къде е ние сме вътрешният го министър правили Даниел в... Митов, който много обича да се грижи за избори? Вътрешният министър е вероятно при Делян Пеевски и в момента това, което казва е какво да направим и те казват да не ходи в никакъв случай полиция. Да вие знаете как стават нещата. Тези хора ще се изморят, но ние имаме ето германска медия, която отразява какво се случва в България. Това Чуждите нещо медии другата по-бързо. седмица имам срещи в ООН. Ще го покажа да видят какво става в България. Тоест това ще го покажете Това на ще ООН? го покажем в ООН. Утре даже ще имам среща. Това е новина, ако онлайн, наистина която го покажете. да. И Наталия Киселова ще ходи и тя в ООН на среща в Женева. Защо това нещо не го покаже? Ходи на футболен матч, стиска устни 6 на 1 като падаме и заради това падаме, защото ти мога да купиш 500 лева в България, ама не може да отидеш да купиш. Кой ни би 6 на 1? Турция ли ни би? Турция. А, така. Не може да отидеш да им дадеш по 500 лева да паднат. Това е. Ситуацията, вижте колко хора стоят. 2 Всичките часа тези народен хора представител също се обади по виждат, че телефона. закона не работи. Не работи, И утре действително. как очакваме от тези хора да спазват закона? Има малки деца, какво виждат те? Виждат скъпата кола, мутрата стои. Човека, така ли? Ето, снимахте ли го това? Да. Да, сега ще го видим. Ето, това е... Много е важно Даниел Митов да разбере, защото той отговаря за избори. Той е министър на Той вътрешните Даниел работи. Митов няма да разбере, защото на него му се плаща да не разбира. Той ще отиде и ще каже, не ме занимавайте с маловажни неща, ние имаме много по-тежки неща, като примерно някоя котка, която трябва да смъкнат от дърво, защото пожарната няма да има хора, понеже гаси някъде поредния пожар. Това е на Даниел Митов работата. И пак казвам, тези хора не може да ги научим на нищо и малките деца, как да искаме от тях да спазват закона, когато полицията не спазва закона и не прави нищо. Това е. Благодаря. Ето, виждате, и народни представители също са тук.